Увелича, надявам се да се вижда малко по-добре така. Сега ще ви покажа как ще направя от другата страна. Правя решетката с номер 1 на крайник от комплекта на Wilton. Да работите много бавно и внимателно. Можете да направите абсолютно какъвто желаете дизайн. Не е необходимо да бъде точно този. Така, ето това е другата част на решетката. Не знам доколко добре се вижда на камерата. Ето това е другата страна. Сега може тук да направим някакъв дизайн по абсолютно наш избор. Нещо интересно, различно, което да изглежда по-екзотично. И пак напомням, нормално това ще бъде вътрешната част на пеперудата. Имайте предвид също така, че това е доста тънък накрайник. Ще трябва да завъртя от тази страна, просто не ми е удобно. Надявам се да се вижда нещо въобще на камерата. Просто правя най-различни стилизирани решетки. Както споменах, можете по абсолютно какъвто начин желаете да го направите. Можете да накъдряте линията, ето така. Просто за да стане по-интересно и като дантела в последствие. Ето тук точно така смятам да направя. Не знам дали си личи добре точно какво се получи. Така, ето от тази страна трябва да довърша така, както започнахме дизайна на другата част. И след това да минем втори път отгоре в противоположната посока. Така.
Надявам се поне пеперудата да оцелее, за да мога да ви покажа в последствие как точно ще изглежда. И ето това е другата част. Сега ни остана всъщност само една допълнителна част ето тук, която си мисля отново с накъдрена линия да запълня. Ето по този начин. И това всъщност ще бъде работата ни по пеперудата за момента. Това, което бихме могли да направим допълнително, е да направим фестон на пеперудата от края. Аз лично предпочитам за сега да не го правя. Евентуално утре, когато изсъхне самата пеперуда и я повдигна за сглобяване, тогава може да ви покажа как се прави това. За целта, за която ще използваме след малко royal icing, трябва да бъде малко по-гъст. Затова ще изсипя една лъжица пудра захар и ще разбия отново. Спираме, за да оберем страните на купата. Сега вече може да забележите каква е консистенцията на айсинга, който е малко по-твърд от основната рецепта. Забележете консистенцията на айсинга сега. Това е абсолютно твърд айсинг, който не пада от лъжицата, ако забелязвате, и който може да се използва за много допълнителни неща, свързани с декориране с royal icing. Видяхте консистенцията на течния, видяхте консистенцията на основния royal icing, който направихме първоначално, и в зависимост от това как точно за какво ще го използваме, го разредихме и съответно добавихме повече пудра захар, за да стегне още повече. Искам да обърна внимание на нещо. Надявам се да се вижда достатъчно добре, но забележете лъскавината, която има royal айсинга. Не знам дали наистина се вижда, но това е една много лъскава консистенция, която може да се използва за допълнителни дизайни, добавени към тортата след декорирането на тортата с фондан или примерно с батъркрим или въобще с някакъв друг тип